Дори не помня кога точно започна всичко това. Първо беше една безобидна шега. Подигравка. Усмихнах им се, за да не ме помислят за някаква тънкообидна ревла. В следващите дни имаше още нападки. И още, и още. Аз не им отвръщах. Иначе, какво можех да направя? Да кажа на учител, който ще налее масло в огъня и ще събуди желанието у някого да ме причака след училище и да ме прибие от бой? Никога. Опитвах се да си внуша, че ако не реагирам, ще ме оставят на мира. Но грешах. Думите им ставаха все по-нападателни и се забиваха като нож в сърцето ми. Знаете ли какво е чувството да се прибереш от училище, да избухнеш в сълзи пред огледалото и да се чудиш с какво си заслужил всички тези подмятания и обиди? Наистина ли си толкова жалък, колкото се опитват да те изкарат? Вярно ли е това, което казват те за теб? Но може би ме болеше повече това, че хората, които смятах за мои приятели, стояха встрани и само наблюдаваха. Не забелязваха, че не съм предишното момиче. С времето свикнах всичко. С ругатните, с незначителните според тях бутания по коридорите, с запущените съобщения в интернет, с самотата. Имах чувството, че се въртя в болезнен кръг, че целият този кошмар никога няма да приключи. Бях стигнала до момент, в който исках да изчезна от света, защото изглеждаше по-лесен вариант. Бях прекалено изтощена да се боря да оцелявам. Обаче една съученичка ми писа в точния момент. Не мога да повярвам, че някой се застъпи за мен, че съм видима, че не съм сама. Нейната подкрепа беше нещото, от което се нуждаех. Това не е моята история, но може да бъде нечия. На момичето, което седи до теб, на този, който виждаш постоянно усмихнат по коридорите, дори може да е твоята. Точно за това не мълчи, не се крий зад завесите. Подай ръка на някого. Не стой встрани, защото тишината също боли. Не се страхувай да застанеш на страната на истината. Една дума стига може да спре много болка. Смелостта зависи от теб. Ти можеш да си причината някой отново да повярва в себе си. Не подценявай колко голямо значение има добротата. Всички сме различни и точно това е силата. Никой не заслужава да бъде нараняван, когато е себе си. Добротата е сила. Една усмивка или мила дума могат да направят чудо. Бъди този, който започва промяната. Една усмивка може да скрие болка. Една дума може да смени съдба. Да спрем тормоза, да изберем добротата.